Здравейте, казвам се Албена и съм мениджър на проект Творчески хъб, който е финансиран от Европейската програма Еразъм+. В проекта планираме осъществяването на обучителни филмчета от професионалните направления, свързани с сценичното изкуство на културните оператори. Ще ви преведем през познанието и опита на професионалистите, събрано през годините на работа на Двореца. Проектът се изпълнява в партньорство от 7 организации от 5 европейски страни – България, Румъния, Гърция, Словения и Хърватия. Координатор на проекта е Event Production, а Национален дворец на културата е партньор в този проект. Проектът цели да създаде образователни ресурси за културните оператори в Европа, като подкрепи целенасочено сектора на сценичните изкуства и това, което стои зад тях – инженерите, техниците и творческите екипи. Основните теми, по които работим, са свързани с професионалните направления осветление, звук, аудиовизуални системи и излъчване на живо и творчески дейности. Ще създадем поредица от образователни филмчета за всяко едно от тези направления. Намираме се в зала 1 на Национален дворец на културата, откъдето ще започнем обучителните филмчета в професионално направление сценично ефектно осветление. Защо Национален дворец на културата е партньор по този проект? Дворецът е най-големия културен център в България за последните 40 години. Тук са провеждани концерти и сценични постановки на световно ниво. Провеждани са огромни световни конференции, а само преди 4 години НДК беше домакин на председателството на България на Европейския съюз за цели 6 месеца. В залите на Национален дворец на културата са провеждани стотици театрални постановки, а една от тези зали, зала 2, дори носи името на гениалния режисьор Крико Разарян. Тук работят професионалисти в областта на сценичното изкуство, сценичното ефектно осветление и аудиовизуалните системи. Надявам се нашите обучителни клипчета да ви бъдат полезни, а някои от вас дори да изберат своето професионално поприще. Вече се намираме в един от складовете на сценично осветление в НДК. До мен седи един дългогодишен специалист в тази област. Здравейте, казвам се Оскян Доникян, по-познат в Националния дворец на културата като Ози. Както каза колегата, намираме се в един от складовете на сектор сценично осветление. Тук се намират нашите апарати, конвенционално осветление, интелигентно осветление и всякакви други неща, както може би ще видите. От колко човека е екипът, с който работите? 12 човека, като обслужваме зала 1, зала 2, зала 3, зала 11, общо взето всички зали. Когато започна обаче сериозната работа, не ни достигат сили, но се справя. Нашия екип се занимава с концертна дейност, конгресна, театрална дейност и не искам да пропусна 2018 година се занимавахме, поддържахме успешно Европредседателството, което се състоява в София в зала 3 на НДК. Какво е най-важното нещо, което трябва да знае един начинаещ осветител? Всеки начинаещ осветител, когато започне, трябва първо да знае с какви устройства работи.
След това ще се запознае вече как се свързват, как оператора на пулта може да ги управлява и така нататък. С две думи мога да кажа в какво се състоят апаратите. Конвенционално осветление, т.е. конвенционалното осветление е това, което работи с лампа с нажежаема жичка. Другото осветление, което имаме, е така нареченото интелигентно осветление. И всичко това ще покажем в предстоящия филм.